Първият ми сексуален контакт беше с платена жена. И причината не беше тази, която може би си мислиш. Бях на 18, а много от приятелите и съучениците ми вече бяха правили секс на 15-16. Аз не бях. И това създаваше огромен срам и напрежение в мен. Мислех си, явно нещо не е наред с мен. Бях много срамежлив, трудно общувах с жените и ме беше страх някой да не ме попита: ти правил ли си секс? Не исках да лъжа. Честността винаги е била важна за мен. И затова избрах платена жена. Не толкова заради самия секс, а за да мога, ако някой ме попита, често да кажа: да, правил съм. Години по-късно разбрах колко токсичен е бил този срам. Няма нищо наредно в това да си на 18 и все още да не си правил секс. Но тогава нямах с кого да говоря за това. Именно за това днес говоря открито за секса, за връзките и зависимостите. За да знаеш, че ако и ти преживяваш подобен срам или трудности, не е нужно да оставаш сам с тях. Ако имаш трудности с секса или взаимоотношенията, можеш да се свържеш с мен.